Здравейте, гледате Лице в лице. За новите дрехи на царя, за вероятният служебен премиер, за закритата антикорупционна комисия и страстите около промените в избирателния кодекс ще разговарям с Първан Симеонов и Петър Курумбашев. Здравейте! Здравейте! Здравейте, благодаря ви за поканата. Според вас, това, че Гюров каза да, ако бъде номиниран и му бъде предложено, слага ли някаква точка на въпросителните, кой ще е служебния премиер и как ще изглежда служебното правителство? Чак точка да слага не, но със сигурност е добра новина, тъй като вие знаете, че след позорните поправки в Конституцията, общо взето държавният глава беше поставен в ролята на нотариус, който просто трябва да узакони това, което иска премиера, който формално е избран от него, но да речем, когато 9 човека му кажат не и 10-тия каже да, той не е с много голям избор. Това сега мисля, че дава голяма свобода на госпожа Йотова от гледна точка на това, че тя има поне един кандидат, който е казал да и в останалите й разговори. И един, който е казал само ако всички други откажат, Чобанов, нали? За да се предотврати. Вече има между двама избор. Което също е добър отговор. А другото нещо е, че господин Гюров не може да бъде разчетен в тази група на клиентела, която са другите 8 или 9. И се надявам, че той наистина може да допринесе да не се получат избори тип Пазарджик. Имате ли какво да добавите към темата? Не. Именно. Аз за това сега ще попитам. Защо изобщо темата за служебното правителство се превърна в толкова важна? Тук изключвам това, което каза господин Курумбашев. Липсата на избор, поправките в Конституцията, които ограничават президента и лимитират избора му. Но защо въпреки това темата е важна? Дори и да имаш огромен избор президент. Защото има сблъсък на имиджова логика и технологична логика. Едно е как ще се проведат изборите. Обаче той изисква не само правителство, той изисква и съдебна система, и изисква и в това правителство по-рязък вътрешен министър и по-сговорчива полиция, без тихи съпротиви вътре. И строго погледнато, да, наистина, ако Гюров е премиер и има воля от страна на вътрешния министър, могат да се пресекат, зародиш много неприятни явления. Така да се каже, по вътрешния министър ще го познаем. Да. Нали? Обаче от друга страна, представете си, че пък един външен министър не стига. Защото няма... Вътрешен. Вътрешен, да. Че няма колаборация от страна на прокуратурата и съда няма възможност за кой знае какви промени по места в полицията, речем, и сега излиза, че ти хем носиш отговорността, хем не можеш да повлияеш за честни избори. Да не говорим, че тези избори, ако ги направят... Аз вече се обърках, те какво приеха, честно казано? Приеха ли нещо в изборния кодекс или предстои да го прият? Не, скандал. Така. И този скандал е легитимна ли е, не е легитимна ли е комисията и в крайна сметка дали ще се ограничават секциите за страни извън Европейския съюз. И тук сега си представете, че ти хем го имаш, нали, хем е свясно това управление, хем пак не може да свърши работа. И те ти казват, хайде бе, нали е твой сега служебния пример, нали ваш там Радевски, служебния или Пепейски, Дебейски, нали, опозиционен служебен пример, що пак нещо. На всичкото отгоре, в такава ситуация, като че ли ти изглеждаш на власт, носиш отговорността, а пък все пак опозицията има интерес да поддържа протестен потенциал. Не може да поддържаш протестен потенциал, когато изведнъж започнеш да изглеждаш на власт. Ако, разбира се, попитаме хората, искат ли тук и сега веднага един като Гюров да е премиер и да има един рязък вътрешен министър, който се опита да пресече купуването на гласове, хората ще кажат, давайте веднага, да не бавим за след изборите, давайте от сега. Тъй, че затова е сложна задачата и затова се обсъжда, защото има имиджова логика, кое е добро за всички, има и технологична Да, и знаете ли какво си искате да добавите? Добре? Само исках да добавя, че наистина МВР в последните избори, които бяха провеждани, имаше наистина унизителна роля, тъй като докато в предишни избори имах впечатлението, че МВР любезно е поканвано да не присъства на определени места, за да може да се извършват тези неща, които трябва да се извършат. В последните един или два избора, напротив, съвсем имиджово, както казва Първан Симеонов, служителите на реда
ескортираха тези, които трябваше да извършват тези безобразия, за да се Те демонстрира. се наричат престъпления според изборния кодекс. За да се демонстрира това, че властта всъщност толерира по този начин да се провеждат изборите, което е следваща степен на безобразието. Това не е да кажеш на служителите на реда, да им кажеш просто гледайте да не сте в района на банката в следващите 2 часа, а вие да им кажете не, те докато ограбват банката, вие стойте отпред и им подсигурете възможност да тръгнат безпрепятствено с това, което трябва да натоварят. Те може да са си взели и някоя охранителна фирма за още по-голям респект между време. То у нас така върви обикновено държавна охрана плюс частна фирма. И знаете ли, аз точно това тръгнах да казвам и си мисля, ние говорим за тези избори като за война. Като че ли трябва нещо да се случи грандиозно. Знаете ли огромно престъпление ни дебни и трябва да го предотвратим. Аз го премерих пак. И пак ще го премерим. Очаквате ли свободни и честни избори? Знаете ли колко хора казват? Не съм ги публикувал данните, защото като наближат изборите и знаем вече по какво законодателство, тогава ще ги публикувам. И кажете в аванс. 16%. Вярват, че ще има честни избори. Срещу 69%, които са на обратното мнение. Това е скандал. Ние сме загубили изборите в нашата страна. Пар екселанс. 17% беше упование, че са били свободни и честни, когато излезе март месец миналата година решението на Конституционния съд. Значи, Надеждичка. не просто е пораснала надежда, даже, айде не можем да говорим социологията, че 17 на 16 е спад, но е останала на тия нива, което е трагедия. Другото безобразие, за да няма доверие в този изборен процес, освен че му нямаме доверие как се развива в страната, допълнително гледат и да сипат, гледам и в последния момент, да се ограничат изборните секции само на 20 държави, които са извън Европейския съюз. Аз не мога да разбера българите, които са извън Европейския съюз и живеят и работят извън Европейския съюз и българите, които живеят и работят в Европейския съюз, по какво се различават. Говоря за българските граждани. Но очевидно, тъй като да речеме хората, които са в Западна Европа, може би малко повече биха гласували за ППДБ. Хората, които са в българските граждани, които са в Турция, очевидно биха гласували повече за АПС и ДПС. И очевидно ние нямаме нужда от мнението на тези хора. Много е странно, защото и Възраждане подкрепят това, а на практика в Великобритания, където е най-голямата ни общност, там ПП и Възраждане са почти наравно. Те винаги печелят. Тоест и Възраждане се отказва и от своите гласоподаватели. Всяко ограничение, така да го кажем, е най-приятелски, е недемократично. Нека да се образуват толкова секции, нека да гласуват толкова български граждани извън България, колкото имат възможност, колкото се може повече, защото е по-добре, когато са участвали повече хора и сме чули мнението на повече хора. И също така с контрола, защото ние гледахме в Турция, помните едни репортажи, в които хората им се помагат, те не могат да разчитат държавата, партията беше тръгнала да агитира за ДПС съвсем официално. Това, разбира се, е недопустимо, но това също е въпрос на наблюдатели. Ние сме услужливи хора. Ние съветваме хората как да гласуват и в България, и в Турция. Ние може да ги съветваме навсякъде. То като имаш ноу-хау, в коя държава си, няма голямо значение. Именно. Но знаете ли, аз гледах сега пак, правят се едни призиви за ти броиш. Един колега се е снимал с дрон, с камера. Ние наистина отиваме все едно, се готви престъплението на века, въоръжени почти с слушалки, с камери. Това как може да се преодолее? Вие казвате 16% доверие в Аз мисля, че хората се взривиха от това, което видяха в Пазарджик. Защото те там видяха как с 5000 гласа една политическа сила от 5-та става първа, друга от първа става 6-та. Това става с отлична работа, както вие казвате за Турция, така и тук в определени махали и райони. И че това няма нищо общо с гласа на хората, които поради факта, че е толкова ниско доверието, просто не излизат и не гласуват, в резултат на което излиза да гласува едно малцинство и едно малцинство в това малцинство излиза, че е най-влиятелната политическа сила, което всички знаем, че не е истина. Да, и когато се окаже резултата неистински, наистина е много фрустриращо за всеки гражданин, който гласува. Аз не мога да мисля за незагласуващите, но всеки от нас, който гласува, се чувства страшно фрустриран, когато види там ето тези кадри от Пазарджика и онези кадри с на еди кой си му трябва да еди колко си гласа. Но вие като социолог, господин Симеонов, вероятно ще кажете, че високата избирателна активност би минимизирала евентуална кражба, престъпление на гласове, прехвърляне. И затова ще попитам, Радев вече се заяви на терена на парламентарната битка. Това дали ще повиши избирателната активност според вас? Имаме всички основания да го очакваме, защото до сега избирателната активност винаги се е повишала, когато има нещо ново по терена.
Това първо и второ, има много голяма ниша в българската политическа география, която не е запълнена от много време насам. БСП след години на опадък остави една така ниша на център-изток, по-консервативни, по-възрастни хора. По ръбовете на тази ниша има радикални формации, които вземат част от този вот, но същината и остана празна. БСП преди години успяваше да събере по 900 000 гласа, помните, вярно с антигерб добавка, тъй да се каже. Това е автентична ниша, защото има много такива българи. И както на времето беше автентична ниша, това, което Борисов направи след опадъка на СДС, отвори се голяма автентична ниша за център-запад, масовия градски българин, вид народна или партия държава, както после стана леко, никой да не се обижда. Това е разликата между Борисов и Радев от една страна и всички други политически актьори, които идваха на вълната на протеста и си отиваха. Тези двамата имат шанс, освен протест, после и да се институционализират. Един вече го показа Борисов. Сега вероятно предстои на Радев да го направи, да видим дали ще успее, защото има търсене за такъв тип политически актьор в България, особено на фона на глобалните развития. И третата причина, поради която може да се очаква повишаване на изборната активност, е все пак протестите. Все пак младите хора. Все пак усилието на ППДБ, които между другото държат на тия неща. Също може да отскочи нагоре активността и по този показател. Имаме всички основания, наистина да очакваме по-висока активност този път. Да видим. Мислите ли и вие така, че Радев и протестите ще повишат избирателната активност? Със сигурност, като аз тук повече бих отишъл извън анализа от коя партия колко ще вземе, но аз си мисля, че естественият резервуар, разбира се, е по-скоро в ляво, но без да изключвам избиратели от центъра и от дясно, защото аз мисля, че има и хора от дясното пространство, които също са разочаровани от политическите партии, които ги представляват. Но тъй като твърде много хора в ляво се чувстват по редица позиции, ако искате по еврото, ако искате по Русия, Украйна, ако искате по това, че БСП влезе в такава коалиция с Борисов и до края не разбра, че е в коалиция с Пеевски, което е много забавно. Тези хора се почувстваха непредставени, но всъщност аз си мисля, че най-големият резервуар, без да съм колега социолог, е на тези, които просто се отказаха да гласуват, или на английски един много хубав израз, politically homeless. Хора, които бяха политически бездомни, загубиха своя дом, които са активни, които се интересуват, биха участвали в политическия процес, но просто не се разпознават в никой. И ако Радев успее да ангажира тези хора, той, разбира се, предполагам, че би получил избиратели и от БСП, предполагам, че би получил избиратели и от Възраждане, тъй като той ангажира със сигурност и патриотичен вод. Аз си мисля, че той би получил, може би, избиратели и от ГЕРБ, които са разочаровани от голямото сближаване на господин Борисов и господин Пеевски. Но всъщност, така като че ли най-големият резервуар и най-големите надежди са към тези, които просто бяха махнали с ръка в последните години и просто не излизаха да гласуват, тъй като не се разпознаваха. Ще видим хомлес обществото, дали ще припознае в следните думи бившия президент, вече политик Румен Радев. Колеги, да чуем част от неговото изказване пред Икономическия форум снощи. За мен еврозоната не е и не може да бъде стратегическа цел. Тя е един от инструментите за постигането на голямата цел, а именно българите да достигнат възможно най-бързо стандарта и качеството на живот на средният европеец чрез ускорен икономически растеж и всеобхватна модернизация на страната. Тепърва ни предстои изключително сериозна работа да започнем наистина да се интегрираме в Европейския съюз и еврозоната. А това означава на първо място да изгоним олигархията от властта и да спрем паричните потоци от публични ресурси, които продължават да се леят към нея. Да установим върховенство на правото, реално разделение на властите и най-сетне работещо правосъдие. От първата му така изява извън президентските му функции, какво можем да предположим? Какъв политик, каква политика би упражнявал Радев, ако има властови функции? Очевидно е какво чуваме. Ние чуваме антикорупционен апел. Антиолигархичен
Антипеевски и Борисов, най-общо казвам. С две отворени врати. Едната видяхте колко хитро е направено това. Да, преждевременно влязохме в еврозоната. Нарочно пуснахме двете части, и ние го забелязваме. За това трябва да работим повече, за да я консумираме и това е свързано с олигархията. И това е свързано с олигархията и пилението на публичен ресурс. Това пък е отворената врата към другите, т.е. към антиевро хората все пак се запазва апела, а те не са малко в България, и към другите, към ППДБ хората. Не е случайно, пропагандата на ГЕРБ е насочена към това да цепи ППДБ спрямо отношението им към Радев, защото главният въпрос в момента е при ППДБ. В крайна сметка те какво ще предпочитат накрая, като минат изборите? Ще предпочитат антикорупционното мнозинство, като евентуална опция, или ще предпочитат дискурса изток-запад. При тях това е сложно. Наистина е сложно. Част от партиите в ППДБ се дължат да говорят много изток-запад. След изборите пак ще мислят, сигурен съм. Но поне за сега Радев, по начина, по който говори за еврозоната, за върховенство на закона, очевидно, че отваря врата към тях. Това прави той. Разбира се, част от тях побързаха да видят оная реплика, в която той говори за Щатите, Китай и Русия. Вижте, той прави анализ тази реч, доколкото аз чувам. Той не видях да защитава Щатите, Китай или Русия, той просто отчита реалностите. Ние сме, съжалявам да го кажа, това е ужасно за мен самия лично, човешки. Живеем в свят, в който наистина ценностите са заменени от интересите. Всичко е сделка. И това са реалностите, за съжаление. На фона на тия реалности ние продължаваме да си говорим кое е Европа, кое не е Европа. Тя Европа не знае какво е в момента. С огромно съжаление казвам. Щатите не знаят какво са. Половината щати са готови да влязат в гражданска война с другата половина. Извинения. На този фон ние си говорим тук, дайте да се определим. Най-доброто определене на България в момента е да държим всички врати отворени и да стоим стабилно на мястото си. Това е най-доброто. Така управляваше Борисов 15 години, впрочем, и то доста успешно. Само още един въпрос към вас. Най-краткият отговор. Не. Но тъй като вие сте социолог и може да обобщите, коя част от обществото у нас е по-голяма? Тази, която е срещу корупцията или тази, която е срещу либерализма, срещу евроатлантизма? Струва ми се, че така можем да си представим. Въпросът ви е риторичен. Риторичен ли? Да. Защото и тези много от хората, които са консервативни и даже по-източно настроени, са също срещу корупцията. От поне 2020 година насам това са двете разделения. Едното е корупция, антикорупция, а другото е изток-запад. Това е войната. Образно казано, модела Пеевски и Борисов беше спасен от тази война. Ако нямаше тази война, която да напрегне отново политическата география по оста изток-запад, може би вече нямаше дори Пеевски и Борисов да са фактори в българския политически живот. Но войната направи така, че те станаха отново желан партньор за сглобки и за прочее, защото нашите евроатлантически партньори така казаха. Аз мисля, че реших да не го прекъсвам Първан, защото видях, че се ядосва малко. Но такова ниско ниво, което достигнаха нашите институции, такава грозна употреба на публичните институции в частен интерес, такава бих казал, че стигнахме в една долна мъртва точка на нашата демокрация. Нито съм си я мечтал тая демокрация, когато аз съм бил примерно 90-та година на площада, нито съм си представил, че може да се стигне до такава свобода на медиите, в кавички, и на словото. През 2026 година. Аз, ако сега да не се изкара някакъв активен борец против фашизма и капитализма, но на нас ни е спирано предаването колко 94 година. След това последваха вече много спирания и сваляния от ефир и така нататък. Когато го преживееш на 26 години, някак си това ти белязва този спомен, всякаква по-нататъчна дейност. И си мисля, че поне се надявам, че много хора искат да изкрещат в тази ситуация и да кажат, така повече не може. В смисъл, наистина минахме всякакви граници и така повече не може. Дали Радев ще успее да уплътни този вод, защото е много сложна задачата. От една страна трябва да правиш анализи, от друга страна натиска върху всички е толкова голям да вземат страна поради агресивното поведение на редица външнополитически актьори. И е много трудно и според мен ще бъде много сложен и за него баланса, защото в момента буквално трябва да се прави избор по много неща между Съединените щати и Китай. Друго отношение между Съединените щати и Европейския съюз. Ето, например, темата с Гренландия. Дори чух един от нашите евроатлантически ориентиран хора, който беше възторжен от това, което направи Тръмп в Венецуела,
което си е просто отвличане на държавен глава. И аз тук слушах и по вашите студия едни стратези, каква брилянтна военна операция е било това. Влезли са в една държава и са дигнали президента, който е законно действащия президент. Ма той бил диктатор. Дайте ни един списък от диктатори да видим как тук сега 365 дена в годината има. Ако са стотина диктатора, има време да се дигнат всичките. Пиратски акции, спират се кораби на центъра на океана. Нали, не са в някакви териториални води. Вече кораба е наш. Смисъл, това са корсарите. Това е 17 век. Това е Джони Деп. Нали, това не е... Нали, той казва, аз мога да ти взема кораба, защото моят кораб има повече топове. Това, ако някой го намира за нормален разговор на средата на 21 век, и тук в този океан и България, и така новосформиращата се формация на Радев е с много тежка задача. И той не случайно, между другото, като гледам, доста от поканите към него са: ти сега кажи какво ще правиш, но защото и между другото, наистина тази задача е много сложна, тъй като вълната анти, че така не трябва да бъде много хубава, но в един момент ти трябва да покажеш и в градивен план, освен че си против нещо, какво точно искаш да правиш, защото да не се окаже после, че ние привиждахме в тебе едно, пък то се оказа... Ето един нещо, което може да стои като показател. Той отказа да отиде, защото е в оставка, да подпише борда за мир или да го откаже изобщо, но българското правителство в лицето на премиера в оставка го подписа. Разбира се, след това стане ясно, че това било сделка, пък ще се ратифицира, пък няма да се ратифицира, пък и ГЕРБ ще подкрепят питане до Конституционния съд, но отвъд това... Ама ГЕРБ тук постъпиха по-мъдро, както обикновено. Върнаха малко гъста в един момент, защото сега то беше ясно, че Пеевски даде заповед, премиера се затича, а той Радев беше поканен, нали? И тук Борисов ми се струва, че мъдро върна малко гъста въобще. А защо я даде? Защо даде това разрешение? Ами защото, както винаги, бидейки Борисов, той прави всичко едновременно. Въобще тази политическа мъдрост по терена малко трябва да се върне. Много са се вторачили всичките партии в пъпа си, буквално. Впрочем, Радев не е застрахован от това и неговия сектор понякога излъчва много злъч към цялата партийна система. Трябва да се внимава много, да няма реваншизъм, да няма отмъстителност. Много трябва да се внимава. И трябва да се действа градивно. Аз, всъщност, това, което чух в тази реч, е някакъв опит за градивност. Всъщност, забележете, от много време сам ние не сме имали управление, което се мъчи да води. Ние дълги години имаме управление, което следва. Борисов винаги е следвал общественото мнение. Те всички викат Борисов авторитарен. Нищо такова. Борисов винаги е следвал общественото мнение. Едно реформаторско управление, от което България несъмнено има нужда, ще трябва да води. Едно и второ, това, което Петър Курумбашев каза, ще му е много трудно. Защото не просто трябва да балансира в този ужасен свят, и ще трябва, може би, да реже. България е на червено. България разходва все повече и повече. България почти излъга, за да може да влезе в еврото, с извинение. Турка е просто, че това е добре, че влезе в еврото. Но ще трябва да се реже. Тоест, трудното за Радев почва от сега. Да, например, е много интересно как би изглеждал този прочут бюджет, който сега не се случи, тъй като този бюджет, те не са 100 вариантите. Или трябва да се ограничи растежа, а не знам изобщо как ще могат да бъдат намалени заплатите на определени сектори, но да речем, че се ограничава растежа или се замразяват заплатите, или трябва да се дигат данъците, или трябва да се дига външния дълг на страната. Те не са 300 варианта. Човек не е нужно да е завършил Харвард. Това прилича малко на това, че вашата заплата може да се дигне, като ви се намали аванса. Така, ние, понеже сме към финала на нашия разговор, ние тук предполагаме сякаш, че Радев непременно ще спечели и непременно ще лидира бъдещото управление. Има ли вариант, при който това да не се случи? Всякакви варианти. Всякакви. Предстоят немалко седмици до изборите. Всякакви варианти има. Просто трябва да изчакаме първите данни. Сега спекулираме всички ние. Кога ще излязат вашите? Например? Живота и здраве. Всички чакат социолози. Вече няколко агенции ще бъдат на терен съвсем скоро, така че всички. Ние вероятно през февруари ще имаме данни, да видим. Аз съм се нагледал на много избори. От 90-та година гледам избори, а и съм участвал и в доста предизборни щабове. И съм се нагледал на много предизвестени победители. Включително си спомням и първата кампания на Радев, която неизвестният кандидат на ГЕРБ щеше да спечели с 51% срещу 18% на Радев. Самите ние не вярвахме до последната седмица, например, че той може да спечели първи тур. Никой не го очакваше това. Най-голямата мечта беше да е близко до първия, за да може на втори тур евентуално да победи. И второто нещо е такива високомерни заявки. Първо,
ако не си с тея, значи трябва да си задължително с мене. И второ, вижте, аз съм победител, нали, аз съм твърде секси за моята шапка, е много противопоказно да се ползват в политиката. Много по-ниско трябва да се научат българските политици да се обръщат към хората и не с това високомерие. Аз ви вкарах в Европа, аз пуснах тока в София. Това не мисля, че работи. Хората все пак си спомнят, че е имало ток в София и преди, примерно, 2005 година и така нататък. Благодаря за разговора. А след рекламите ще говорим за енергийните сделки. Нали вече всичко е сделка?